Здравейте! В днешното клипче ще си поприказвам малко за основните правила и принципи за отглеждане на растения на закрито. Когато говорим за отглеждане на закрито, обикновено става дума за контролирана среда. Тази контролирана среда ни позволява да влияем върху всеки един фактор при отглеждането на растенията. Естествено, като отправна точка трябва да започнем с това какви растения бихме искали да отглеждаме. Тъй като има такива, които предпочитат по-топъл климат, има такива, които са по-невзискателни и е желателно поне с това нещо да се насочиме към следващите методи, които са необходими да приложим, за да имаме едно качествено отглеждане на нашите растения. Като основен фактор бихме искали да уточним няколко детайла относно климата и условията на отглеждане. Дали ще работиме в вече готова палатка, която може да си закупите от нас, или ще оборудваме една цяла стая, помещение, склад. Въпрос е да може да контролираме факторите, които са най-важни. А те са, като започнем главно от температурата, тъй като над определени градуси и под определени градуси растенията не биха се развивали пълноценно и правилно. За да контролираме температурата имаме няколко варианта. При затворените помещения или палатки в един от случаите използваме вентилация, която да изкарва топлия въздух и влагата и да вкарва свеж въздух отвън. Т.е. да имаме една циркулация на входящ и изходящ въздух, за да не се натрупва топлина в самото помещение или палатка. Другия вариант е, естествено, малко по-добрия, е да имаме климатик в самото помещение или различни типове климатизационни системи. След температурата, другият важен фактор, който искаме да контролираме, е влагата. Тъй като в различните етапи и пак казвам различните типове растения имат необходимост от различно количество влага. Съответно, в началото, в вегетативната фаза растенията имат нужда от малко повече влага, в цъфтеж и плодоносене имаме нужда от малко по-ниска влага, за да предотвратиме поява на мухали и ред други проблеми, които може да си навлечем с високата влага. Другите фактори, които искаме да контролираме, естествено, за да се получи едно отглеждане на едно растение, трябва да имаме основно фотосинтеза. Фотосинтезата на закрито идва от различни типове осветителни тела или осветителни системи. По-стария тип натриеви лампи, който до преди години беше известен и доста успешно се прилагаше, за съжаление е доста енергоемък, т.е. харчи доста ток, съответно прави по-висока температура, повишава общата температура в помещението, имаме нужда от повече климатизация и в днешно време съвременните технологии на LED осветлението са доста по-ефективни и като сила на светлината, и като разход на ток и съответно на ресурс. Важното нещо в случая да знаем е, че доста съществена роля за отглеждането на закрито, когато използваме LED осветление, е необходимостта от допълнително внасяне на въглероден диоксид в самото помещение. Тъй като при интензивна светлина устицата на растението седят постоянно отворени за въглерод и за да може да произвеждаме тази интензивна фотосинтеза благодарение на интензивната светлина, растението има нужда от повече въглерод. Има различни методи за добавяне на въглерод, дали ще е чрез пликове с гъби, които произвеждат въглерод, дали ще е чрез системи за въглерод, които са най-често бутилка, клапан и контролер, който да пуска, или дозатор, който да дозира. Желателно е, ако имаме желание да развиваме сериозно отглеждането на нашите растения в
затворени помещение, е да помислим за този фактор, който доста хора пренебрегват. Другото важно нещо, което също доста хора пренебрегват, е необходимостта от циркулация на въздуха в самото помещение. Циркулацията на въздуха е важна, защото във всеки един момент, в който въздуха се задържи на едно място, се повишава влагата, по този начин е предпоставка за поява на доста проблеми. Тоест, циркулацията на въздуха предразполага да имаме здрави растения, да имаме имитация на природата, дори в степен, в която имаме движение на растенията, позволява достъп на светлина до по-долните разклонения. Така че не пренебрегвайте циркулационната вентилация. Задължително в горната част няколко вентилатора и задължително в долната част още поне един или два вентилатора, които да въртат въглеродния диоксид, който се натрупва основно в най-ниската част на помещението. Естествено, в днешно време технологиите ни позволяват да контролираме тази среда и не само да я контролираме, но и да имаме постоянно достъп до нейните параметри. Как става това? Обикновено става чрез различни типове контролери, които може да използваме, най-различни сензори и по този начин дори чрез телефона си да знаем по всяко време какво се случва, да получаваме аларми, когато някой от параметрите излезе извън норми, да променяме тези параметри и по този начин да си улесним доста работата, ако не можем да сме постоянно на мястото, на което отглеждаме нашите растения. Тук сме показали една инсталация, която е свързана чрез редица сензори с контролер на средата. Това са контролерите на TrollMaster, Канада, изключително качествени и лесни за употреба уреди. Имаме сензори за температура, имаме сензори за влага, имаме сензори за въглерод, имаме сензори за пушък, ако случайно нещо се запали, имаме сензори за наводнения. По този начин може да контролираме редица уреди, увлажнители, деувлажнители. Другото важно перо е осветлението. Осветлението има също възможност да се контролира автоматично чрез пар сензор, на който се задава точното количество светлина и съответно се мести с върховете на растенията в периода на растеж и на цъфтеж. По този начин системата автоматично димира абсолютно цялото помещение и всички лампи в него. Освен това, чрез другия контролер, който е Aquax, може да контролираме голямо количество електромагнитни клапани, които са свързани с напоителна система, с прецизно капково напояване. По този начин може да си автоматизираме и поливането. Имаме допълнително сензори за pH и за електропроводимост, които постоянно може да четеме чрез апликация на телефона и да знаем какво се случва в нашия разтвор или чрез допълнително сензори в кореновата система и медията, в която отглеждаме. По този начин много се улеснява целият процес. Най-често ние отглеждаме нашите растения в сакси, в кашпи, в съндъчета, по-големи контейнери, съответно в почвен субстрат или торфопочвен субстрат. Необходимо е да избирате правилно субстратите, за да нямате проблем с кореново гниене, за да нямате проблем с претоляване, за да нямате проблем с поява на плевели, вредители, болести и така нататък. Избирайте почви, които са стерилизирани, с добър баланс на киселинността, с достатъчно жива бактериална среда, нещо, което да ви върши работа и да не си навлечете много повече проблеми след това. При почвеното отглеждане рискът е много по-малък, защото там имаме много повече шанс да реагираме, ако нещо не е наред. Но има
по-съвременни методи, които са се доказали, че са доста по-ефективни и доста съкръщават времето за отглеждане, за целият период на отглеждане на растенията. Затова другите методи, които бих искал да спомена, са отглеждането в чист кокосов субстрат, което ни позволява да имаме повече контрол върху това какво се случва в почвената среда или както ги наричаме медията, в която отглеждаме. При кокосовия субстрат важното е да е буфериран самия кокосов субстрат. Желателно е преди да насадиме растенията да имам поне малко наличие на храна вътре, за да може да тръгнат по-бързо, да не остават гладни растенията. След което имаме пълния контрол върху веществата, с които храниме нашите растения. Когато храните, мерете pH, мерете електропроводимост на разтвора, с който поливате, но винаги мерете и това, което излиза на изхода. Това, което излиза на изхода, е показател дали вашите растения са здрави, дали се хранят пълноценно и дали имат нужда от нещо друго. Другите методи на отглеждане, естествено, така популярната хидропоника, може съвсем спокойно в домашни условия да си приготвите различни типове системи или да си закупите вече готови системи. Абсолютно по желание на човек. Естествено, нашумяха също доста и аеропонните системи, което е впръскване на много финна мъгла с хранителни вещества в кореновата зона на растенията. Също доста ефективен метод. И нещо, което е за малко по-голям мащаб, но тъй наречената аквапоника, където отглеждаме риби, най-често растителноядни риби, които т.е. завъртайки азотния цикъл на рибите и на цялата аква среда, произвеждат торове, с които храним растения. Това са методите, по които може да си отглеждате вашите растения. От гледна точка на хранене имайте предвид, че всеки един от тези методи изискват различни видове торове. Причината за това нещо е главно в големината на клетката на самите торове и способността те да се разграждат напълно във водата, колко време могат да останат във водата и дали са приложими за дадения тип отглеждане. Има различни торове за различните типове отглеждане. И не на последно място, когато искаме да отглеждаме растения на закрито, в много от случаите имаме необходимост да си направим сами разсадите. За да си направим сами разсадите е желателно също да се правят в контролирана среда, с подходящо осветление, подходящата медия и подходящия метод, за да имаме най-добрите резултати. А за целта може да изгледате другите ни клипчета от нашия блог.